Здравейте, аз съм Марио Русинов, анализатор към Антикорупционния фонд и представител на Обединението за честни избори. Днес искам да ви разкажа малко повече какво е това обединение, защо сме го направили и как се надяваме то да подобри прозрачността към изборния процес. Преди 2 години с Антикорупционния фонд започнахме да правим едни статистически анализи, с които да откроим изборните секции, които са най-податливи на всякакъв тип изборни измами и контролирани купен вот. Получихме една карта, от която искахме да направим малко повече смисъл, а именно да разкажем историята за цифрите, историята за тези точици на картата, какво се случва в тези населени места и ако да се случва нещо нередно, то ние за в бъдеще да предпазим да не се случва. В рамките на тези 2 години, в които правим своите анализи, почнахме да се срещаме с все повече и повече съмишленици, активни граждани, медии, други анализатори и това, което направихме, беше да фокусираме усилията си и да работим заедно, за да можем да придържаме вниманието към този феномен и наистина лека по лека, съзнавайки, че това е една сложна и дълга задача, но за бъдеще да премахнем и изкореним всички тези практики. Какво ще правим на този 2 април, на тези парламентарни избори? Най-рисковите секции сме предвидили да изпратим 300 наблюдатели. Надяваме се, че изпращайки тези 300 наблюдатели, които ще са нашите очи на място, ние от една страна ще съберем по-добро познание какво се случва в тези изборни секции и защо резултатите там са статистически трудно обясними и се надяваме, че по този начин, изпращайки сериозни и отговорни хора, които не са под местни зависимости, ние ще можем да предпазим вота и по този начин да гарантираме, че изборите ще са по-честни.